аз съм Ghost Rider и днес ще играем Skywars на Minecraft Pocket Edition. Мисля да го гледам много хубаво този World. Ще оставя линк в описанието. Следващият клип може да е отново с Night Wolf. С него стана много гледана поредицата Пустинно оцеляване. Сега започваме. What? Ще му удари? What the fuck, yo? Да, човек, това много... Вижте са, Спайдермен. Сега ще тръгна. What the hell, boy? Ще съжалявате за този шум, но отвънка правят ремонт до нас. Не, тук съм бил. Бегай, стой! Че полезно на там, бе? Няма. Тук няма да влеза сега. Какво правят тя? Всъщност, защо си имам такова, като нямам и тя? Това най-бързо си изкаката. Тъградък, айди. Гиди. Газ на мамарията на тази глава бактерия. Ето, за да мога да отида на друг остров, ще ми трябват повече неща. Сега сложим бронята. После ще трябва само да си напиша Ghost Rider върху моите неща, моите неща, това меч го оставяме, взимаме диамантерия и ще ни да стрели. You damn bro. You mine bro, baby. Много стрели, не знам защо, но в някой world понякога много ми цепи и ще трябва да го оправя някакси. После. След като кача клипа. Сега не знам дали ще ми стигнат тези до тия до там. Но не се знае и... Да, ще пробвам. Клюкаме. И почваме да се ребе. Преди снимахме с Жокера. Да. Ето до тук са 10. Няма да стигнат. Видял се. Така и... Бой! Май, къде чакай да хайрецата? Fuck you. You man, bro. Wanna see that?
Ами ти Не, няма да. Сега само да работя. 20, дано да ми стигне. What? Дай по-добре да не си търсил мирачката е така. Там е гръмнал крипър, гаранция. Ще съжалявате за този повтаря звук, защото съм в моя салон за спортуване. Пак ли бе? Майка му деба! Сега си имам тя, брат. И моето пътуване се отложи и може да е чак след нова година, за да си изкараме тук нова година и да. Накарах наши да останем, иначе то трябваше още вчера да тръгнем. И вчера си говорихме с мама и казах, мамо, нека поне да се останем докато свършим нова година. Да, тя каза, добре, ще говоря с батко ти, дето е в Италия. И тя говори. И той каза, добре, няма проблем. Кога да дойдете, винаги има работа за вас. И сега нашето пътуване ще е чак след, може би, след нова година. Юру! Арио, пале му бисти. Power Break. Вече съм на други остров. И да продължим с нашето оцеляване. Така. И каприо, точно. Юру! Има лава. Окей. Ча видим какво ни липсва, бе. Обувки и каса. Обувки? Само каса. От ледър. Да. И съм тонингол. Но трябва да има още един час, бе, човек. Мрежата ме фана. Фана ме мрежата. Много добър певец съм, бе. Очаквайте този клип, дето снимам сега, скоро да слезе. Аз на този World съм бил. Това тук е само добре се управлявам, аз това тук е само управлявам. Да, добре хора, това от мен, ако и път ви хареса, дайте палец нагоре за новият ми канал Ghost Rider и споделете.